От 1 юни тези надписи на входовете на заведенията няма да бъдат актуални, а пепелниците няма да бъдат нужни. Като цяло смятам, че е положително. Да, и като цяло по-добре е така да бъде, наистина, но... Винаги има едно но. Преди да стигнем до него обаче, да ви представя тези мъже. Любомир е собственик на чисто нов бар, в който не се пуши още от деня на откриването. Почти всички клиенти на бара на Владислав пък са пушачи. Любо не пуши, Владо пуши. Аз, жена ми, престанахме да посещаваме заведения, точно защото беше примерно задимено вътре. Тоест сега смятам, че това ще даде възможност на други хора, които са се отказали от това да водят такъв тип социален живот в, да кажем, барове. Сега вече ще могат пак да го правят. Положително и от друга страна, защото предишната регламентация, която даваше възможност на едни заведения да избират, на други да не избират, не поставя по равни, на равни начала всичките заведения. Никой не може да каже как ще повлияе точно това на оборотите и така нататък. Времето ще покаже. Възможно да има и обратен ефект, да се дигнат оборотите. Има приятели, които не пушат и пият много повече. Казват, че откакто се пуши, пие повече. Примерно. Говорим чисто теоретично. Времето наистина ще покаже. За нас проблема е това, че няма едно конкретно решение, което да е крайно. Да се каже, това е. В Европа стана по този начин. Забраниха цигарите от раз. Точка. Това е положението. При нас не става така обаче. Когато сте говорили с ваши клиенти тук, има ли такива хора, които идват заради това, че не се пуши? Да. Това е едно от много готините неща, които оценяват клиентите ни, включително и такива, които са пушачи. Мисля, те се кефят, че са в помещение, в среда, където не се пуши, където нали, те казват, тук ми мирише ми на ново. Мирише на ново, защото не се усмърдява. Това е причината. Харесва им, че не дишат задимено, харесва им, че дрехите са им чисти, харесва им да бъдат в тази среда. Минахме в желанието си да бъдем в рамките на закона през абсолютно всякакви неща. Пак ви казвам, изградиха се пространства, които да са обособени за пушачи, които глътнаха много пари. Специално при нас не е много за малко колеги за нас, защото ние сме под 50 квадрата и така нататък. Които сега увисват във въздуха. И цялото това нещо, къде отива, кой поема разликата. Съобразявайки се през цялото време с нормативните норми, ние просто само даваме пари, влагаме. В крайна сметка не печелиме кой знае колко много. Въпреки различните си навици и клиенти, Любо и Владо имат съвпадащо мнение, че правилата трябва да бъдат ясни и да бъдат за всички. Съмнението им е, че пълната забрана за пушене на обществени места може и да не бъде стриктно спазвана. Има хора, които по някаква причина са влезли с цигара или по инерция си запалват, може би, защото все още нови клиенти не знаят, че не се пуши, или по инерция, защото просто са свикнали да пушат. Но са пак такива много единични и редки случаи, не се пуши. Извинявай. Тази гледна точка, аз не мисля, че и това много ще изкара, което е сега в момента. Просто такова чувство имам, защото просто българин е такъв. Както и да е, това няма значение, времето ще покаже. Половинчатите ограничения досега само увеличаваха разходите за бизнеса. Сега предстои нов – отопление за местата на открито, където ще може да се пуши. Надеждата е, че забраната е окончателна и това ще бъде последният им разход по темата с пушенето.